Лисички. Эй, красавицы. Добро. Добро, куча. Кого? Добро. Чакай. Чакай, красавица. Чакай. Кого, Валеськи? Кого? Добро, куча. Кого? Кого? Добро. Бенни, Дрейк. Чакай, красавица. Добро, куча. Бенчо. Бенни. Давай, куча. Дрейк. Бенчо. Какво, Лиски? Момент, трябва да намеря ключовете. Стой, долу. Стой. Дедо, къде е ключа? Ключа къде е? Не го харча. Бъни, стига как? Не го знаеш. Абе, знам го, ама... Ето го прави клипче. Тихо, Бъни, тихо. Лиски, добро. Дрейк. Стига, Бънчо. Стига, Бънчо. Дрейк. Какво бе, Бъни? Какво бе, како? Добро, кученце. Чакай. Добро. Браво. Дрейк. Какво бе? Леко. Леко. Долу. Чакай. Тихо. Няма бе, дедо. Седни. Добро, куче. Айде. Тихо, Бънчо. Тихо, бе, кажа. Тихо. Лиски. На тапа, бе. Айде, Лиски. Марш. Нищо. Добро, куче. Няма грит. Сега до кучето мен ме снимай. Бънчо, няма бе како. Няма. Чакай. Така, дей се. Браво. Там гледай. Браво. Дей се,